спорт много повече, отколкото те знаят. Това заслужава уважение. Италианките 27 и 400. Това означава второ място във временното класиране. Българките водят. Япония започна, ще завърши Беларус. От почетната стълбичка, за жалост. Една грешка в ансамбъла много често води до друга. Какво съветваш своите гимнастички? Как да реагират в такава ситуация, Ками? Много е трудно. Понякога след такава грешка следва сложна колаборация или размяна и тогава, когато